Заслужава ли си кутията на Кибрид колаборация с колагена? Сега ще проверим. Искахте да отваряме кутия на Кибрид? Ето ви кутия на Кибрид. Колагена е български бранд, който разработва иновативни колагенови формули. Знам, че са разработили тяхен вид формула с колаген. Много ми е интересно, се сблъскам с този бранд. Не съм ползвала нищо тяхно. Беше ми препоръчан от една въпросна бърсола, която използвам, не знам, не в едно видео. Каза ми, понеже тя наистина е изключителна фенка на Енгенс, каза ми, че това е много добро. Щом тя ми каза, че това е много добро, значи то трябва да е много добро. В кутията се крият 5 бюти изкушения, които са на стойност над 100 евро. Стойността на кутията е 37 евро и 90 цента. Сам че аз не съм взела толкова. Тази кутия е колаборация с още една TikTok дама тук така, или по-скоро може би инфлуенсърка, защото аз не следя нейните социални мрежи в другите социални платформи. Но тя участва в колаборация, знам, с този бранд и ползвах нейния код ALEX10. Мисля да я тагна в описанието, защото тя доста повече ще говори за тези продукти, така че ако имате нужда от повече информация по темата за този бранд, може, ако искате да разгледате какво дамата предлага като видеосъдържание. 37,90 евро струва кутията с нейния код ALEX10. Аз съм я взела за 36 евро и 10 цента, което си е чиста далавера. При условие, че продукти струват над 100 евро, т.е. аз избивам кутията още с 1 до 2 продукта. Нека да видим какво съдържа, защото на мен ми е много интересно. Намираме описание, което винаги ми е било много хубаво на този бранд. Както винаги запечатано, естествено не го разпечатах пред вас. Подредени са супер добре. Започваме с слънцезащита на стойност 20 евро 40 цента с SPF 50. Съдържа хибискус, хиалуронова киселина и оризова вода и хидратира в дълбочина, като не остава мазен филм и съдържа минерали вътре. Много добре изглежда. Грамажа е 50 мл. Съвсем скоро ще правя видео с това, да тестваме всички слънцезащити, които имам налични. Пак казвам, не са малко, нямам една слънцезащита. Може би на 3 до 4-5 слънцезащити имам вкъщи. Така че мисля, че ще се получи интересно видео. Знам, че сте ми записали адски много марки, които искате да снимам. Обаче аз пък не съм и банкомат. Е 21 евро. Филър крем за естествено обемни устни. Формулата е с натурален фипофилър, хиалуронова киселина и колаген за дълбоко хидратиране. Ами честно казано, аз нямам нужда от филъри. Те са ми естествени устници, но интересно ще бъде да тествам това нещо. Много, много интересно. Ами ще видим, може би всяко едно отделно видео ли ще снимаме, или после може би ще ви снимам видео, в което съм тествала всичко, си кажа мнението. Този продукт е контур филър серум за 27 евро. Съдържа български колаген, един комплекс и нещо, което е извлечено от